възрастни, най-възрастни колеги. Добре вече всички гости, които благоволиха да посетят нашия празник. Добре дошли на Столичен куклен театър, който е домакин на поредното събитие, раздаването на наградите Сивина за деня 21 март, Международен ден на кукления театър. Сега вече да пристъпим към най-важното събитие в тази вечершното честване – наградата Сивина. Връчването на наградата Сивина. Естествено, преди това ще трябва да бъдат представени номинираните, да видим откъси от спектаклите и ролите, за които те са номинирани. И само с няколко думи да ви припомня регламента на тази награда, учредена от режисьорската гилдия. Всеки режисьор може да предлага за наградата млад актьор до трета изява от началото на неговия творчески път. След това от направените предложения се номинират 3. И след това режисьорите, които са се включили не само с пожелателно участие, но и с паричната си вноска, гласуват коя от трите номинации да спечели наградата. Така че сега започваме с номинацията. Ето той може да говори за любов. Защо не? О, Жуан! О, човекът любов! Той може с часове да говори за нея. Сън в лятна нощ. О, трескам ти очите двете с купидоново цвете. Добър вечер, дами и господа. Бонсуар! Това е добър вечер на френски. О! Каква жена! Това е планът на Орион. Онази най-ярката. Тя е северната звезда. Господа, задава се буря. Приготви кораба за буря! Превери страничните платна! Затвори рука! Не искам на корпус с кораба! Лек северо-источен вятър. Още 2 часа си на Карибите. Няма страшно. Мама ще го излекува. Хайде сега, мамо. Измети пода, избърши кухнята, изчисти прозорците, лъпни си биберона и си лягай. Мамо, ти не ме разбра. Опа! Гледай сега. Опа! Ами като си толкова силен, мамо, вземи се ожени. Но това не бил кестен, а бил огромен змей, който сутрин бълвал малки пухкави облаци. А вечер, когато всички заспивали, се превръщал в малка китна градина. Градина! Писмо! О! Писмо! Нищо ми няма, е там се правя. Чакай сега. Хайде де! Майката! О! Шапчицата ми! Шапчицата! Или старост!
да пробвам своя крак. Така. Хванах ли те? Присъда. Наградата за млад актьор Сивина 2011 се присъжда на Калян Георгиев. Най-важната награда – статуетката, която е дело на скулптора Васко Бардалов, която изобразява творчеството на метаморфози, творчеството на група Сивина. Много ви благодаря на тези режисьори, които са гласували за мен. Това е първата ми награда в живота. Искам да благодаря първо на Куклен театър Стара Загора, че ме взе на работа. Защото, повярвайте ми, много е трудно, когато завършиш, не можеш да си намериш място никъде. Много благодаря на Дарин Петков и на Таня Калчева, че ме взеха в театъра и обичам всички актьори в този театър. Обичам ви!